Има една такава много погрешна философия. Казват им, бъди себе си. Ма чакай сега, защо бъди себе си? Това е много лош съвет. Особено ако го дадеш на някой прост човек. Защото ти го окуражаваш да бъде прост. И ти му казваш, бъди себе си, ти си готин, нали? Да, тегав си, малко си тук, обиждаш хората, обаче това си ти. Ти си автентичен. И те му викат, бъди себе си. Той си вярва, в един момент почва да вярва, че да бъдеш себе си е нещо хубаво. А то е лошо. Ти не трябва да бъдеш себе си. Ти всеки ден трябва да се опитваш да бъдеш по-добър от себе си. Да бъдеш по-добър от това, което си бил вчера. Да станеш по-добрата версия на себе си. Да инвестираш в образование, в нещо да научиш ново. Да се срещнеш с някакви хора, от които ще вземеш някаква важна информация за тебе или вдъхновение. Да пътуваш по света, за да видиш, че в крайна сметка извън нашата черупка има други цивилизации, има други ценности, които са важни. Така че бъди себе си е един много, много вреден съвет.